Добро утро! Часът е 5 и ние отиваме на Уимбълдън. Ето там е в момента нашата част. Yes, thank you. Преди да започна този влог, просто искам да кажа, че аз не съм тенис експерт. Тук съм, защото миналата година бях за първи път с тенис експерти и просто това за мен е едно от събитията в Лондон, които задължително трябва да се преживеят поне веднъж. Много е готино. Записала съм фактчета, които да ви кажа за Уимбълдън. Това е единственият турнир от големия шлем, който все още се играе на трева. Играчите трябва да са в бяло. Това е официално изискване на турнира. Ягоди и сметана са традиционната храна. Провежда се в квартала Уимбълдън, който е югозападен Лондон. Често го наричат Светия Граал на тениса. Само да ви покажа кейса ми. Аз съм изключително подготвена. За съжаление Григор няма да играе днес, ще играе утре, но аз и утре ще идвам. Сега ви показах, че ние чакаме на опашка. За Уимбълдън не могат да се купят билети, освен ако не ви изтеглят в балот, се нарича. И за това нещо се кандидатства през септември месец на предната година. Аз кандидатствах, мама кандидатства, приятели кандидатстваха, но никой не беше избран и заради това е организирано всеки да може да влезе. Как така не можеш да си купиш билети? Можеш да си купиш много скъпи билети или да си мембър? Билетите за финала, примерно на централния корт, струват 12 000 паунда. Ако искате, може да си ги купите. Има много членове. Едно от членствата струва около 80 000 паунда. Ей така си плащаш, може да идваш през цялото време, имаш си резервирано място на кортовете, така че естествено има много спонсори, канят много инфлуенсъри, има много royal guests, като Дейвид Бекъм, например. Аз миналата година го видях, когато влязох. Миналата година изобщо не знаех за какво става въпрос. Дойдохме в 11 часа и влязох в 6. Чакахме супер много време, но си казахме, че няма да се отказваме. Времето беше хубаво. Днес ще е много топло, ще стане 32 градуса, така че не знам дали ще издържим. В случай, че не стане зле, ще се тръгнем, разбира се, не е на всяка цена всичко. Но да, дойдохме в 5:45, бяхме на опашката. Също днес ще играе и Алкарас, но той ще играе на централен корт, има 18 корта. И на централния корт играе най-добрите играчи винаги, там цените са малко по-скъпи. Искам, после ще ви покажа колко струват билетите. Нали, ние всъщност чакаме на опашка, за да си купим билети в момента. Не е, че чакаме на опашка и влизаме директно. Днес ще играе един американец, казва се Тейлър Фриц. Миналата година, когато дойдохме на Уимбълдън, естествено алгоритъмът на TikTok и на Instagram ме засипа от видеа. И една от инфлуенсърките, по която супер много се заребих, е неговата приятелка. Казва се Морган Ридъл. Така че се надявам, че днес ще я видим. Супер много ми харесва нейното съдържание и в YouTube. Много е винаги интересно. Винаги научаваш нещо от нейните влогове. Не е просто да снима какво си е облякла и какво ще яде и какво ще пие. И да, много искам да я видя днес. Ню Йорк Таймс я нарекоха най-известната жена в мъжкия тенис. И тя работи всъщност с Уимбълдън, с социалните мрежи. Като цяло тя получава много хейт от OG тенис феновете, защото те смятат, че нали, тениса не е за това, не е да показваш кой какво е облякал на турнира, но аз пък смятам, че е много хубаво, че има такива хора, защото примерно ако не беше тя, може би аз нямаше да дойда този път, нямаше да ми е толкова интересно. Уимбълдън не е само тенис, тя просто показва друга гледна точка от Уимбълдън, която на мен е супер интересна. Нейният таргет аудиенс за Уимбълдън е друг.
и смятам, че си го достига страшно успешно. И така, спирам да бърборя, че стана много дълго, ще се включа малко по-късно. Забравих да ви кажа, че някои хора нощуват тук и вчера още към 3 следобед имаше... Аз имам един приятел, който работи на Уимбълдън и той ми каза, че в 3 следобед е имало вече 400 палатки. Позволено е по 2 човека на палатка, така че от вчера вече е имало над 1000 човека със сигурност да чакат. Пък ние сме на билетите, които ни раздадоха, едни картички ни раздават. Пише, че сме 5800, не знам си какво. Така че се надявам, че рано ще влезем. Опашката до нас влиза. Апдейт. Преди малко, като ви снимах, че опашката пред нас влиза, не влизаше. Просто ни преместиха малко по-напред и сега влиза 4-та опашка, а ние сме 7-ма. Така че се надявам скоро да влезем. Ходих за кафе, много е топло. Аз вече се сложих късите гащи. Нямат студени кафета, защото няма ли лед все още. Поне имаха студена кола. Този човек прави, каза, че това му е 10-та година тук на опашката, а жената с шапката долу каза, че е срещнала някой на опашката, с който се е запознала през 2018 година. Много е интересно да слушаш историите на хората около теб. Няма да спираме тук май. От тук се купуват билетите. Отново опашка. Тук ако имаш карта на Барклейс, което ние и двете с мама имаме, получаваш безплатно кафе и още нещо за ядене. Това е такава waiting area. Някой път трябва и тук да се чака. А иначе сега може да се регистрираме за Ticket Resale за втори корт. И аз го направих. Това е в случай, че някой излезе след първия матч и иска да си препродаде билетите за втория, което се съмнявам, че ще стане. И съм 900-ната на опашката. Аз мислих, че е 910 паунда. Не! На опашката 900. Преоблякох се. We just want to quickly get a photograph. Хора, няма да ви лъжа, толкова е топло, че буквално на никой от кортовете не може да се стои. Дават го 31 градуса и се усеща като 39. Успяхме да влезем дори за малко в централен корт. Там ни пуснаха мой приятел, който работи тук. Последно включване от нас с новите ни шапки.
Вече си тръгваме, изгоряхме, както може да видите, и влязохме на още няколко мача, доволни сме. Ще видим дали утре ще дойда пак. Трябва да идвам с приятелки. И днес като им казах колко беше топло и те сега малко се чудят. Но ще видим. Хайде, чао за днес! Пак отиваме. We are here. July morning. Малко по-различен. Вчера бяхме на място 5000 и нещо, днес дойдохме с 45 минути по-рано и сме на 3000 и нещо. Вътре сме. Аз съм ултра изморена, на нищо не приличам. Много е топло, много е топло. Днес трябваше да е облачно, но въобще не е. Просто не се диша на слънце отново. Няма значение. Вътре сме, влязохме към 10:45, а бяхме на опашката в 5. Нищо не съм ви снимала, защото нямаше нищо по-различно. И така, днес положението е малко по-кежуал с аутфита. Обикновено ето на това мостче, когато победи някой, се появява да помахат на публиката. Ако искат. Не е задължително, не го правят всеки път. It's cloudy right now, so we're actually very happy right now. Yes. This is the first time we can actually stand on the court and watch a game from super close. Ето го нашия човек. Джокович загрява. Буквално тук има в момента повече хора, отколкото на мачовете. А ние бяхме просто супер накъсметни до този корт. Много яко. Не мога да повярвам колко съм близо. Кафенце на Лаваца и имат айс кафе. Много се вълнувам. Още един факт да ви кажа, Лаваца е официалното кафе на Уимбълдън от 15 години. Току-що го прочетох. Ето тук го пише. Това са едни тиктокъри, ще ги тагна, много са сладички. И облякох се. Okay, we were talking that it's so obvious who has been waiting at the queue and who just came with a ticket. We are from the queue. We are from the queue, definitely. You can mostly tell by the hair and the heels. Every girl that came with a ticket for center court or court number 1, they're wearing heels. Their hair is perfect. And makeup. Makeup is perfect. But yeah, you can also tell if they're rich or famous. Yeah. We saw so many famous people right now. We saw Greg Sulkin and he looked at us. I think I was too shy to ask for a photo and now I regret it. Molly May, Mia Regan. Yeah. But I haven't seen Morgan yet. We're waiting on that. Yes. Вчера не можах да ги опитам, но днес няма как вече. Казаха ни, че се чака около 15 минути на опашката. И сега малко се е скрило слънцето, така че... Thank you! 10 out of 10. Do you like them? Sponsored. I'm happy to win this match. It's really good that you managed to do that. Айде! Цял ден чакаме за този момент.
Congratulations. Given the injuries and the tough times you've had recently, particularly at Grand Slams, how much does it mean? How special is it to be back here winning and be injury-free? Yeah, I mean, honestly, I'm just happy I get to finish that match today. Yeah, it's been a bumpy road, to say the least, but it's been good. I mean, overall, life has been amazing, to be completely honest with you. I mean, it also gave me a time to focus on other things outside of the sport. So I had quite a bit of, I would say, good moments, and good things can happen out here. So I'm just really looking forward to every match.